Добър ден! Сета, просто здрасти! Дами и господа, това е ДКФ. Детско комедийно филмче. В миналия епизод видяхте как един луд дядка налага нашия журналист. После го налага с пръчка. И накрая на епизода не можахте да видите как той почти до смърт преби нашият журналист. Нашият журналист. Мисля, че припаднах. Тук видяхте как той почти умря. Но ако това е размекнало малко сърцето и дадете едно левче, и още 49 999 души дадат едно левче, може би той ще оздравее. Дайте ги бързо! Иначе той ще умре! В този епизод ще участва друг журналист. Казва се... Има име, но не знам точно какво е то. Ето го той! Аз съм журналиста! Ето, сега! Моля, дами и господа! Сега! Сега! Господине! Може да... За съжаление, този журналист беше пребит. Но ако вие дадете едно левче и още 900 000 души дадат едно левче, може би той ще оздравее. В момента джамът е заловен от полицията. Аз съм полицай! Как така някой дядо се отбие? Боже мой! Този дядо луд взе пистолет на полицай в момента луд престъпник на свобода! Господине! Фанете пистолета! Аз съм полицай! Ще стрелям! Не! И само някакви полицай! Вижте, мъртъв е! Вижте физиономията и то джъм! Вижте окото! Да, вижте, той е мъртъв! Вижте го! Имаме сериозни сметки да оправим. Чакай, това беше той! Имаме много сериозни. И така, описваме смъртта на един почитан полицай. Дядото в момента е в затвора. И чакайте какво? В момента избягва и се насочва към... Почите журналист! Ще се става до лъпка! Дядка! И сега някакъв... Безоръжен си! Не! Дядото! Не е държал на стърса.
Айде, дявол, колко можеш? Дядо! Дядо! В момента знаеш къде си, нали? В съда си! Осъдена на 5 години! Не! Не! То би човек! До живот си осъден! Как? До живот? Пусни камерата, журналиста! Не! Ударихте в слабото място, дядо. Вкарайте го в затвора! И така, това е историята как дядото, братовчеда на Сергей Станишев, влезе в затвора за пребиване на няколко полицая, пребиване на няколко журналиста и влизане в бой с почитан журналист. С мен. Победихме! Оло, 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 оло! В момента си в затвора. Не може да излезеш от него. Ще си плати сериозно. Как съм отвън, а ти си вътре? Аз съм намерил те. Не може да отдръпнеш. Добавам ти. Чай, ти си осъден на живот. Но ти добавам смъртна присъда. И така да умря. Казай. И така, този дядка беше осъден на смърт. Първо беше в... затвора дълго време. Да, затвора дълго време беше. После в психиатрията за един ден, защото нямаше смисъл. Той нали беше осъден на смърт. И за последно... на телевизията и ти си журналист. И така. Здравейте, аз съм шефа на телевизията. Това, което разбрах, за съжаление, че се случи с нашите журналисти, загина журналист, което... Получих много добра новина. Току-що. Ако са 1 милион лева, те ще оживеят. Живяват. Ще могат да живеят. И да предават по телевизията отново! Ние сме журналистите. Той е шеф от Коч ТВ. Много известно предаване, което Разтърси почти целия свят. заради един луд дядо, който нарани много жестоко журналисти, полицаи и това. Сега моля шефа на студиото и на Коч ТВ да напусне. Аз съм почитания журналист, който преби джаката. И аз го вкарах в затвора. Много се гордея с това, защото пребих този
у дядо. И... това беше. Оле! Довиждане! Довиждане! До скоро! И до следващия епизод. В името на Коч ТВ. Добре, в името на Коч ТВ.